Но, колеги, моля ви се, нека да оставяме шамарите и словесните войни на страна, защото искам да вдигна градуса на настроението с първият ни видеогост, който е не кой да е, а гръцката суперзвезда Никос Вертис. Който е тук... Никос Вертис. Който е на българска земя, защото тази вечер предстои грандиозен концерт. Да, нашата репортерка Мартина го хвана на летището и има зададе няколко въпроси. Така че започваме с Сиртаки и с Никос, моля. Как се чувствате след полета? After the flight. You know, I come after my show. Идвам след шоуто ми в Гърция, не съм спал и затова първо ще си почина и след няколко часа ще съм се възстановил. You have been in Bulgaria before. Били сте в България преди, какво мислите за страната ни? You know, I come show. Идвам всяка година в страната ви, не само за концерти, тук правя и моите видеоклипове. Колкото повече идвам тук, толкова повече чувствам София като мой дом. Are you excited? Вълнувате ли се преди концерта? I heard already that sold out. Вълнувам се много, защото всичко е продадено. Малко съм нервен, но това е добре, за да се случи доброто шоу. Ако трябва да дадете оценка на творчеството си, коя би била любимата ви песен? Well, you know, you can never say... Не мога да кажа коя песен ми е любима. Това все едно майка или баща да кажат кое е любимото им дете. Никога не можеш да избереш. Бихте ли направили песен с български изпълнител? Защо не? Нищо не се знае. Бъдещето ще покаже. С мене, а? С теб да направи песен. Да. Ма ти на всякъде се буташ. Ти вече си изпълнител. Може ли да се насладиме? Направи по още един шот, бе, Гала. Повече трябва да страда повече. Аз съм свикнал от гръцките певци да страдат повече и повече. Колкото повече страда един гръцки певец, няма да ти позволя да го поръчиш. Не, Никос вече е супер звезда. На мен ми харесва тази. Арена Армец ще се качи на сцената с повече от 25 музиканта. Гарантира уникално шоу. Така, някъде прочетох, че дори ще си е донесъл диванчетата от неговия клуб в Атина, тук, за да може хората да се чувстват наистина в адекватна обстановка за това, което той има да им предаде. Но той доста често е идвал. Между другото, снимал е... Не знам дали ще направи дует точно с теб, Даре, или с коя, но друга звезда българска, но знам, че доста български красиви момичета са участвали в негови клипове. Така че това е стъпка. Мис Елена Радост Тодорова се е снимала в негов клип, така че той си обича да работи с Люси Ларионов, нашият приятел. Така че очаквам и мен да ме покани. Ма тази песен, която чуваме... Чакай да се пусна, да се предложа. Телю на Меньосис е изключително голям хит. Коя песента? Тази, която чуваме, Телю на Меньосис, не знам дали го произнасям телю правилно. Телю на Меньосис. Меньосис означава искам да ме чувстваш, което само по себе си звучи много хубаво и е любима на голяма част от жените в България. Гръцката музика е много популярна и много хваща сърцето и си мисля, аз не знам гръцки, но така в превод, каквото съм чела, там много се набляга на истинските чувства, на хубавата поезия, самата музика. Емоционални, много емоционални са техните изпълнения. И той много често идва в България, така, както казва, чувства България като втори дом. И това ме успокоява, защото повечето българи ходят в Гърция и чувстват Гърция като втори дом. Ето един грък да ни чувства нас като втори дом. И това е много хубаво. Аз пък чувствам